излезна от натокана, по-натокана на тати сладката в десятката. Такова тяло чуке, чуке, чуке тя. На тати малката, по-бързалката, ще ме пуснеш ли? Може, ама надали. Аз съм парти звяр, търсиш си газар, намери суперстар. Джале, джале, искам те, джале, джале, влюбих се, джале, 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 взимам те, олеле, изгубих се, джале, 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 Gialle, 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 ma cioccolata. Gialle, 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 ma cioccolata. Абе, спах ли с теб или не спах? С друга